Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Пред другите теми връщаме лентата назад. Спомнете ли си началото на публичното недоволство срещу режима на Живков, недоволство, което по-късно направи по-лесно свалянето му с партиен преврат? Немислими за диктатурата протести започнаха в Русе под лозунга «Дишай». Виждате, майки с деца изляха гнева си срещу замърсяването на въздуха. Историята се повтаря и днес в Димитровград. Деца и родителите им от редовно тровения Димитровград протестираха с ултиматум срещу смъртоносния дим на тецовете от Марица Исток. Ултиматум «Спрете ги!» получиха циничен отговор – не замърсяваме. Пушекът е символ на работеща икономика, ток и работни места. Явно Юлиян Семерджиев, чието думи цитирах, член на управителния съвет на свързаната с ковачки ТЕЦ Марица Исток 3, още живее във времето на социалистическия реализъм, както се вижда на тази картина от художествената галерия в Димитровград. Картина, в която има и черни, а и зловещите жълти пушеци. Тецовете на Марица Исток са част от социалистическото енергийно, свързано и със Съветския съюз наследство, точно както и Лукойл Нефтохим, който попадна явно не случайно при приватизацията му в руски ръце. След малко за Лукойл, но тъй като вече са активирани лобистите, които опитват да убедят публиката колко незаменими били отровите на въглишните тецове и как без тях щало да дойде едва ли не края на света, ето много интересния пост на енергийния експерт Симеон Белорешки, който е анализирал официалния междинен финансов отчет на Марица Исток ЕАД от 30 юни тази година. Та той пише: «Добре, питам чисто сърдечно. Първо, рязък спад на производството на въглища. Второ, от 40 милиона печалба през 2022 на 51 милиона загуба за 6 месечето през 2023, вероятно ще има още до края на годината. Трето, има нови 75 човека назначени. Четвърто, разходите за персонала са се увеличили с 22 милиона лева от миналата година. Как мислите? Смятате ли, че има нещо ненормално?» Това пита Белорешки. Да, има много ненормални неща, които с две думи се обобщават така. Хората плащат със здравето си, за да продължават да съществуват замърсяващите тецове, за които от 2005 година Еврокомисията каза ясно, че трябва да спрат със замърсяването или да плащат за него. В България, в продължение на близо 20 години обаче, парите от тецовете създадоха лоби и послушни политици, сега ножът опря до кокала и тецовете не издържат на плащането за вредни емисии, като искат да продължават да живеят в социалистическия реализъм. В задачата се пита къде е впрочем екоминистърът Юлиян Попов и защо РИОСВ не налага глоби. А иначе, обещах ви по темата Лукойл, днес стана ясно, че акцията на ГЕРБ, подкрепена от ДПС, акция наречена отмяна на дерогацията за Нефтохим, е имала чисто предизборно пропагандна цел. Само преди ден и Пеевски, и Борисов казаха, че са най-големите евроатлантици, че искат да отменят изключението за Нефтохим, дадено от Еврокомисията, рафинерията да обработва руски петрол Уралс. И трябвало за седмица да се мине на Брент, което и сега, впрочем, Лукойл прави в един неизвестен процент от мощностите си. Днес обаче, след разговори с премиера академик Денков и партньорите си от ПП-ДБ, ГЕРБ и ДПС изведнъж дадоха заден, жестокостта на предложенията им се сломи и дерогацията остава. За евроатлантизъм Пеевски, Добрев и Цонев днес вече не говорят, а според тях в замяна Лукойл трябва да плати до седмица пълния размер на данъците си, както и сумите, които се дължат заради разликата в цената на Уралс и Брент. Общо става въпрос за над 1 милиард и 500 милиона лева за тази година. Любопитно е, че ако тези суми, ако не са платени изцяло от руснаците, които едва ли искат да убият златната кокошка, ако не са платени от руснаците, според мнозина експерти, това се дължи на пропуски в закона. Закон, прият от същите депутати. Това не е изненадващо, като се има предвид, че енергийното острие на ГЕРБ Делян Добрев
без да му мигне окото, каза, че бил проспал промените в приетия преди десетина дни закон за удължаването на дерогацията. Така, сега не е много ясно как точно ще има 73 стотинки отстъпка за литър бензин в бензиностанциите. Съмнение във възможността това да стане изрази днес министър-председателя Денков, който заяви, че сумите дължими от Лукойл трябва да влязат в хазната до края на годината, а не до седмица. Ще чуете след малко Денков по-подробно. За всичко това, за допълнителна такса за транзит на руски газ и най-вече за състоянието на бюджета, необходимо ли е теглене на нов дълг, как върви подготовката за бюджет 2024-2024 година. Ще говорим с Георги Ганев, депутат от Продължаваме промяната Демократична България и все пак преподавател, нали, в Софийския. Да, веднъж преподавател, завинаги преподавател. И което е най-висшата оценка. Както се вижда, през последните дни ГЕРБ и ДПС вече действат като едно цяло и дори някои говорят за постепенно засмукване на кадри на ГЕРБ от партията на Доган. Днешната акция на ГЕРБ ДПС е продължение на техните усилия максимално да дискредитират ППДБ, особено Продължаваме промяната. Дори един от възможните сценарии е за това, за дискредитирането, е да бъде платена немислимо висока цена. Това е спекулация. София да усъмне с червена кметица, при това изстреляна на тази орбита от Кремъл. За подготовката на изборите в неделя, за кампанията, за политическите сценарии, ще говорим с преподавателката в Софийския университет и експерт по изборните процеси Ваня Нушева. Още повече днес Централната избирателна комисия даде на участниците в изборите достъп до така наречения изходен код за машините за гласуване. В последните часове и дни има развитие по скандала Барселона Гейт. Водопроводчикът, баща на мис Бикини, е платил 267 171 лева данък, забрежете, за 1 милион и 700 000 лева апорт в фирмата за прословутия бутик Шервиньо в Барселона. НАП е вдигнал обезпеченията, но интересното е, че фирма на Валентин Златев е дала парите за къщата, където през 2013, ако си спомнете, се настани Йовчева с дъщеря си. Тя е в центъра на скандала, тъй като има съмнение, че детето на Йовчева е от тогавашния премиер Борисов. А днес гражданското сдружение Боец внесе сигнали до Лаура Кьовеши, ръководителката на Европрокуратурата, защото, както твърдят, средствата, с които са закупени имотите в Барселона, са придобити чрез корупционни схеми при усвояването на европейски средства, като бюджетът на Европейския съюз е ощетен в изключително големи размери. Става въпрос за над 3 милиона евро. За всичко това ще говоря с Атанас Чубанов, главния редактор на BIRD.BG, пряко от Париж. От важните световни теми, които следим в деня, да отбележа, че украинските войски са отблъснали поредната офанзива на руснаците в района на Авдиивка и са нанесли на тях, на руснаците, значителни нови загуби. Нищо не се е променило в Москва от времето на маршал Жуков. Вълни войници, обречени на безсмислена смърт. Но има и друго. Според британското военно разузнаване, руското правителство харчи все повече и повече за войната с Украина. Предложеният държавен бюджет за 2024 година предвижда увеличение спрямо тази на разходите за отбрана с около 60%, дори 68% в резултат на което военните разходи ще възлязат на около 6% от брутния вътрешен продукт на Русия. А в Близкия изток, през граничния пункт Рафах, вече влезе третия конвой с хуманитарна помощ за цивилното население, но същевременно продължават и наказателните удари на Цахал. Бил е убит заместник шефа по ракетните операции на Хамас. При тези удари, защото Израел за сега задържа по молба на съюзниците си наземната операция в Анклава, при тези удари понякога, както видяхте на кадрите, ракети падат и в близост на болници. Същевременно израелският министър на икономиката заяви, че ако Хизбула реши да отвори фронт в северната част на Израел, Израел също ще атакува Иран, защото който казва Хизбула, казва Иран. А Техеран отговори, че няма да се поколебае да удари с ракети Хайфа.
Утре в Израел пристига френският президент Макрон, след като в еврейската държава вече бяха президентът Байден, знаете, Риши Сунак, канцлерът Шолц. Утре с Елена Поптодорова в това студио ще говорим за това, че Белия дом внесе в петък дългоочакваното искане за бюджет до Конгреса, предложение, което предвижда около 105 милиарда долара допълнителни разходи за помощ на Украйна, Израел и на други американски партньори. Две думи за времето сега с подкрепата на 90 канала по-близо до България с Elemental TV. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Родос, където лятото продължава. С поздрав към всички, които гледате в чужбина денят на живо или на запис, да кажа, че в България през нощта ще бъде ясно. Минималните температури ще бъдат между 10 и 15. В София около 13 градуса. Утре ще бъде слънчево с разкъсана висока облачност. Заради все още южния вятър максималните температури ще бъдат високи между 23 и 28 градуса, в София около 24 градуса.